Julie et belle-mère, et France, Maria et Mathilde. Miaou, je suis le charpentier et il ne faut pas m'oublier. Miaou, miaou. C'est moi le personnage préféré. Merci à tous les personnages de Charles Perrault. Merci aux participants du lycée bilingue, mais il ne faut pas oublier le Chaboté. Il ne faut pas oublier que nous avons encore des invités, des Boy Scouts qui ont présenté quelques personnages qui comptent. Est-ce que vous voulez venir ici? Daar ici, s'il vous plaît. Laten we samen. Laten we. Među takvima prikažni heroji, među takvima i malko priključenski heroji, kako виждате. Тук едно малко геройче. Ще кажеш ли моля да даде на микрофона кой си? Аз съм Зоро. Зоро! Това беше малко Зоро. А тук има един голям Зоро. Големия Зоро, яла тук. Това е големия Зоро. Очевидно. Да. Още герои по Древни Монсета, има още герои там. Видях като че ли една пепелячка. Дали видях една пепелячка? Заповядай. Сандрина на френски. Ама се представи тук. Аз съм пепелячка. Браво! Някой да не е разбрал, че е пепелячка? Покажонте на гости. Няколко клоуна имаме тук. Няколко клоуна. От различен пол. По-високи, по-малки. Дошли направо в цирковата арена. Стане микрофон. Откъде дойдахте вие клоуни? Клоуни. От цирка. 2 клоуна ли? И нямате ли още един? Трети клоун се заплесва и се загубил някъде. Ето го! Браво! Аз съм третия клоун. И така, на всички зоровски, клоуни, пепеляшки, покахонтовски, вълци и червени шапчици, мерси баку. Merci à public pour les applaudissements. Et maintenant, je donne la parole à Monsieur Peñaski pour, je ne sais pas pourquoi. Merci. Искам да благодаря всички вас за това, че отделихте от свободното си време. Ще избягат, някой беше да няма време. Още не съм сложил маската на вълця, не се притеснявам. За това, че бяхме днес тук заедно. Аз споделих преди малко с нашия гостенин, господин Атал. В понеделник ние направихме един видеомост, една кръгла маса на тема френският език, моят трамплин в живота. И в Търговско-промишлената палата направихме видеомост с известни врачански мои съученици на госпожа Славкова, на госпожа Драйчева, които работят в европейските институции. Имахме видеомост с една наша съученичка, която в Канада преподава френски език на канадците, с една наша съученичка от нашата гимназия,
която работи в данъчния отдел на Европейската общност. Може? Имаме наша ученичка, която отдавна изучи, живее и работи в Париж и учи французите на техния език и на техната граматика. Нашата ученичка.